and order. Александров към Мартин Камбуров. 4-0 за ЦСКА 1948. 63-та минута. Мартин Камбуров бележи втори гол в двубоя. Национална Ангола. Младежки. Мартин Камбуров стреля 1-0 за ЦСКА 1948. В петата минута домакините повеждат. Интересно сега от домакините. Галин Иванов. В паси на Галин Иванов. Васил Шопов опитва да намери Мартин Камбуров. А той просто не пропуска от подобна ситуация. Русев, Камбуров. Изстрел на Мартин Камбуров, града и гол! Хет-трик на Мартин Камбуров. Климентов е основата или поне единствената причина за това. Мартин Камбуров, шанс за Камбуров и в FBET Лига вече няма съперник, срещу който Мартин Камбуров да не се е разписвал.